Българската астрономия, от звездите на Траките до съвременните постижения. Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в нашия специален клип за българската астрономия. Аз съм Астроклуб БГ и ще ви ръководя през това удивително пътуване през историята и постиженията на българската астрономия. Тракийската астрономическа обсерватория край село Старо Железаре, община Хисар, е единствената по рода си, открита досега в България. Тя е от типа Стоунхендж, от 6 век преди Христа. Целта на това съоръжение е да се установява точното слънчево равноденствие, защото именно Слънцето е било главното божество на древните тракийски народи. Древният тракийски мегалит, Уилпойнт, обсерватория над Сбелзовград, се намира в подножието на Средна гора, на около 5 км, южно от град Казанлък. Блоковете на каменното съоръжение, които оформят прозореца, са обработени и монтирани от човешка ръка. Археолозите определят съоръжението от 1800–1600 преди Христа. В прозореца може да влезе човек с цял ръст с височина 1,80 м. Астрономическата обсерватория на Софийския университет Света Климент Охридски е първата астрономическа обсерватория в България и една от първите на Балканския полуостров. Обсерваторията е и първата сграда, построена за нуждите на Софийския университет. Създадена е през 1894 година по инициатива на професор Марин Бъчваров. Разположена е в Борисовата градина, в близост до плувния басейн Мария Луиза. Основната цел на астрономическата обсерватория е образователна за целите на катедра «Астрономия». Националната астрономическа обсерватория Рожен е открита официално на 13 март 1981 година, но редовната наблюдателна дейност по научни програми стартира от септември 1979 година. Тя е най-голямата еднократна инвестиция на България в научна инфраструктура, над 12 милиона лева, и все още е най-голямата астрономическа обсерватория на Балканите и въобще в този район на Югоизточна Европа. Намира се в Родопите, изградена е на връх Света Дух, над местността Рожен, близо до Чепеларе. Това беше за този епизод, следва продължение. Абонирайте се и харесайте видеото. До нови срещи!